Искам да започна с водача на листата, госпожица Калина Балабанова. Всички я познавате. Инженер Калина Балабанова, народен представител от 42-то Народно събрание. Образование висше, компютърни системи и технологии на немски език. С дейността си по време на 42-то Народно събрание доказа нееднократно ангажираността си към област Добрич по най-различни теми, значими за региона и не само за региона. Моя милост, както знаете, втори мандат общински съветник от партия Атака. Образование висше, магистър, специалност счетоводство и контрол и анализ на банковото дело. До мен е госпожа Евелина Колева, общински председател на партия Атака в град Балчик, вдясно от мен. Също така дългогодишен член на партия Атака, разпознаваема личност в град Балчик. Един мандат беше общински съветник в мандат 2007-2011, общински съвет град Балчик. Образование магистър геодезия и геоматика. С нас също днес е Десислава Димитрова, също разпознаваемо лице за град Добрич, член на общинското ръководство на партия Атака, град Добрич, общински съветник, общински съвет град Добрич, образование висше, магистър политология. Днес отсъстват поради служебни ангажименти, просто не са в областта. Димчо Кръстев от генерал Тошево, който е четвърти в листата. Това е общинският ни председател на партия Атака за генерал Тошево, дългогодишен член, доказал неведнъж с дейността си позиции, заемал позиции в също един мандат общински съветник в генерал Тошево. И сред нас не е днес, понеже също е ангажиран, Георги Ирдонов от град Каварна. Той е член на общинското ръководство на град Каварна. Родом от град Каварна, също така разпознаваем. Партия Атака задължително ще присъства в следващия парламент. Така вече и социологическите проучвания, като ги наблюдавам, така по-народному връзват си гащите и почват лека по лека да ни вдигат процента. Сега всички знаете, че социолозите са и социологията като цяло е така един доста доходоносен бизнес. И не всички извадки, които се показват, са реални. Аз лично смятам, че това е лично мое мнение, че ние в 8 МИР Добрич ще се представим много добре и ще се аргументирам с това, че докато всички останали партии, които не бяха изяснили кои ще бъдат техните водачи на листи и изобщо целите им листи, докато ходеха лидерите им да ловят шарани и да си почиват на морето, ние от партия Атака Добрич обиколихме всяко едно село в областта. Това са над 200 села. Аз и колегите ми бяхме във всяко едно село и се запознахме с всеки един местен проблем и говорихме с най-различни хора по най-различни теми. Докато всички останали си почиваха. И тук може би е момента да... Така не искам да изтъквам нашата листа, но аз съм изключително благодарна от това, че мога да имам
зад гърба си и моите колеги са такива хора, които наистина са се заели с нашата кауза. Ние в момента успяхме да съградиме един изключително добър екип. Няма разногласия помежду ни, няма борба за места и за каквото и да било. Ние работиме като едно цяло и сме навсякъде, където трябва да сме.